Здравейте, мили приятели! Домашни средства за лечение на сухота в носа. Ако страдате от сухота в носа, вие вероятно знаете, че макар и да не е сериозен медицински проблем, е изключително неприятно. Ако не се лекува в своя ранен етап, това може да доведе до рискове за здравето. Болки в синусите, тежко главоболие и така нататък са някои от проблемите, с които бихте могли да се сблъскате, ако не се лекува на време сухотата в носа. Дори може да получите и астма. Причините за сухота в носа. Сухотата в носа може да ви засегне поради редица причини, включително дехидратация, ефекти на климатици и странични ефекти на някои лекарства, най-вече капките за нос, които съдържат ксилофхарм, те специално развалят лигавицата на носа. Тази сухота в носа може допълнително да доведе до възпаление на носа, сърбеж, хрипове, подуване, кръвотечение от носа. В случаите, които са по-тежки, може да страдате от проблеми с вашето зрение и затруднено дишане. Ето защо е важно на време да се погрижите за носа си, особено ако страдате от това дразнещо състояние. Топ 10 домашни средства за лечение на сухота в носа. Първо, пийте много течности. Тъканите в тялото ви изсъхват поради изчерпване на телесни течности. Уверете се, че пиете много течности всеки ден. Това гарантира, че вашите носни тъкани функционират правилно по всяко време. Трябва да пиете от 8 до 10 чаши вода на ден. Второ, използвайте вазелин. В продължение на десетилетия вазелинът е бил използван за различни цели, включително и лечение на кожни заболявания. Можете да получите облекчение при сухота в носа чрез прилагането му с клечка за уши. Трето, използвайте увлажнител. Сухият въздух в помещението, в което седите, може да направи и носа ви сух. Увлажнител за въздух може да направи чудеса. Четвърто, използвайте бадемово масло. Това масло има много предимства, едно от които, че предоставя облекчение при сухота в носа. Смесете бадемово масло с алоэ вера гел и го прилагайте на носа. Пето, опитайте физиологичен разтвор. Една проста смес от вода и сол може да бъде ефективна при лечение на сухота в носа. Използвайте домашно приготвен физиологичен спрей. При нас, мили приятели, продават океанска вода. Докато при вас има морска вода, може да си купувате от аптеката и да си пръскате в носа. По този начин солената вода убива бактериите. Шесто. Използвайте кокосово масло. Прилагане на кокосово масло в ноздрите помага за предотвратяване на сухота в носа, а също така и осигурява облегчаване на болката чрез попълване на пропуските, които се намират между клетките в носа. Седмо. Сосамово олио. Сухотата в носа често е придружена с болки и сърбеж. Можете да използвате сосамово масло, смесено с етерично масло от лайка, за да получите бързо облекчение от симптомите на сухота в носа. 8. Пара. Този домашен лек прави чудеса за намаляване на запушванията и облекчаване на сухотата в носа. Преди да вдишете парата, използвайте лубрикант и увлажняващ крем, за да получите по-добри резултати. 9. Избягвайте лекарствата, особено капките за нос. Ако се появи запушване, когато сте приели лекарства, предписани от вашия лекар, информирайте го. Лекарствата могат да предизвикат сухота в носа. 10. Сауна. Редовното посещение на сауна може да ви даде облекчение от сухотата в носа.
Ако страдате от слабост на сън, опитайте тези прекрасни домашни средства за лечение на състоянието ви. Предполагам, че поне с нещичко мога да помогна с тези рецепти, домашни лекови, които са много приятни, особено етеричните масла. И можете да си помогнете на лигавицата на носа да може да се увлажнява и да може да дишате свободно. Би трябвало да се обърнете сериозно внимание на това, защото в друг сайт четах, че това състояние може да води и до астма, която, особено ако ви е наследствена в рода, трябва да вземете незабавни мерки, за да може вие да не стигате до там. Мили приятели, беше ми приятно, но и на вас да ви е приятно да слушате тези рецепти и с нещичко да съм ви помогнала. Много ще се радвам и ще бъда щастлива. Това ме удовлетворява. Ако сте харесали нещата, които споделям за вас, абонирайте се за моят канал. Ако смятате, че можете да помогнете на някой с това видео, може да прекарване на лятото.